Заместник началникът на щаба на сухопътни войски, полковника Васил Енчев, откри държавният военен шампионат по ориентиране за 2020 година и пожела успех на всички участници. Особено ми е приятно от името на командира на сухопътните войски, генерал-майор Попов, да ви приветствам по случай старта на държавния военен шампионат по ориентиране. Това спортно мероприятие, както вече говорихме с полковник Дерибеев, е неотменна част от календара с военните първенства, превърнало се в традиция и с особено задоволство искам да отбележа за оказаната чест на сухопътни войски да бъдат организатори и домакини на това спортно събитие тази година, което за сухопътни войски е за първи път. И както вече уточнихме с полковник Берибеев, днес имаме най-голямото присъствие до настоящия момент от така проведените спортни събития с общо 11 отбора. Убеден съм, че следващите два дни на спортна надпревара ще бъдат изключително динамични, изпълнени с различни ситуации, в която всеки един от вас ще покаже качества и професионализъм в търсенето на вярната посока. При мъжете трасето беше с дължина от 3 км и 800 метра с 18 контролни точки. Шампион стана Атанас Овчаров от отборът на съвместното командване на силите с време от 36 минути и 18 секунди. Втори остана Ташо Терзиев от отбора на сухопътни войски, а трети остана съотборникът му Недялко Киров. Честито шампион за поредна година, за твърди титлата си и от миналата година на Държавния военен шампионат по ориентиране. Кажи ми как се чувстваш и как беше трасето? Ами, чувствам се изморен, честно казано, защото предната седмица в нашата страна са проведе най-голямото състезание по ориентиране на Купа България, на което участвах и беше доста тежко. Там се представих задоволително, а тук се представих, нали, както аз очаквах, отново. Трета поредна титла ми е това и четвърти път съм на подиума. Надявам се от младите колеги някои следващите години да подобри моя рекорд. Трасето и самият район е доста тежък, доста паднала маса, много интересен вариант на маршрута с тип Елмас, който снощи обясниха организаторите от Националната спортна академия какво представлява. Много кръстосано, много точки. Доволен съм. Доволен съм и от отбора, който представям. Искам да благодаря на моите началници от съвместно командване на силите. Искам да благодаря и на един офицер, който вчера му беше последният работен ден. Днес е и рожденик. Той приключва с армията. Това е полковникът Георги Кутлев. Да му пожелая, нали, една реализация в цивилния живот, да е жив и здрав. Помогнал ми е много този човек също. На моите началници от съвместно командване на силите, на моите съотборници, и да си пожелаеме утре на щафети да се представяме подобаващо. При жените трасето беше с дължина от 2 км и 700 метра с 14 контролни точки. Шампион стана Ваня Хаджиев от стационарната комуникационно-информационна система. Тя спря хронометрите на 39 минути и 57 секунди. На второ място се нареди Людмила Дачева от сухопътни войски, а трето стана Йорданка Иванова от Министерството на отбраната. Ваня, честито, шампион в Държавния военен шампионат по ориентиране за 2020 година. Как се чувстваш, как оценяваш самото състезание? Добре се чувствам, физически всичко е наред. Състезанието е едно ниво по-трудно от миналата година. Имаше и така висока растителност, трудно се оприличават всички видове цветове по картата. Интересно беше. И нова техника има за точките, така много трябва да се следи, трябва да си много концентриран през цялото време. Хареса ми. И така е по-честно за всички, по-равностойно. Да. Ти затвърди титлата си от миналата година. Да, радвам съм много. Сега съм с друг отбор, нов. Нали, на стационарна кис вече имаме собствен отбор и се радвам много, че пак успях. Нали, миналата година, сега при жените състезавам. За мен супер. Утре шампионатът продължава с щафетната надпревара. За военния телевизионен канал от Държавният военен шампионат по ориентиране за 2020 година Добрин Иванов, Кирил Бациев и Станимир Станков.